ви е малка дозата, едно от двете. Или не сте ги пили, или ви е малка доза. Господин Добрев, айде още веднъж да ви осъдя точно за това изречение. Моля, защото са в криза! Населена рецепта родини, нас не ще ни изплаши глад. Ние сме на 4-ти километър, ние сме на 4-ти километър и така до края на света. На зелена рецепта родини, нас не ще ни изплаши глад. Ние сме на 4-ти километър, ние сме на 4-ти километър и така до края на света. На зелена рецепта родини, нас не ще ни изплаши глад. Ние сме на 4-ти километър, ние сме на 4-ти километър и така до края на света.